Доктор Зафирова, какви са топ 3 причини за появата на акне при тинейджерите и какво е правилното лечение? Номер 1, това са хормоналните промени. Повече себум и запушване на порите. Номер 2, стресът и недоспиването, които поддържат възпалението. Номер 3, грешната грижа, неподходяща козметика и агресивно стискане, което повишава риска от появата на петна и белези. Правилното лечение започва с дерматологичен преглед и изготвяне на план за процедури. В iClinic често стартираме с Hydra Facial Teen, вакуумно почистване, ексфолиация и противовъзпалителна грижа, за да отпушим порите и да успокоим кожата. Зимата е най-подходящият сезон да надградим с пилинги и апаратни терапии, например LED светлинна терапия и лазерно лечение. При нужда от работа върху постакнеични белези и разширени пори, прилагаме терапии като Pixel RF и CO2 Resurfacing. При средно и тежко акне добавяме локална терапия и перорален антибиотик или изотретиноин, за да овладеем възпалението.